Здравейте, аз съм Георги Жеков и вие сте с предаването на Здрав живот, Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. И тъй като в последните някои рецепти, които записах тук, наблягахме доста на имуностимулиращите растения и днес сме подготвили нещо така доста интересно, но този път под формата на салата от няколко много интересни съставки. На първо място, тук може да се види, имаме настъргано червено цвекло, настъргано морковче, копър и последното, на което ще наблегна, настъргана голия или така наречената земна ябълка. Земната ябълка е един уникален и може би дори плод, мога да го кажа, това е кореноплодно растение, което съчетава в себе си наистина много и различен по вид прекрасни вещества за нашето тяло. Започвайки, разбира се, с витамини от групата Б, минавайки през витамин С, желязо, магнезий, калий, калций, манган и така нататък. Но най-важното в него може би е това, че съдържа в себе си един много интересен полизахарид, наречен инулин, който действа като пробиотик и подпомага производството на полезни бактерии в нашия стомашно-червен тракт, който всъщност е най-големия имунен орган в нашето тяло. Но за това, разбира се, може да се говори много. Въпросът е какво ще направим от всички тези съставки, а то е много просто и много лесно и много бързо. Ще правя една прекрасна витаминозна салата, смесвайки всичките заедно и поръсвайки ги с така приятно лимонче. И за да имаме мазнинка, ще добавим малко пълнозърнест суров тахан. Както може да се досетите, за настъргването съм използвал познатия на всички уред, най-обикновено стъргало. Не сме се занимавали с някакви електрически пособия. И ето най-лесно, което можем да направим, е да съберем всичко заедно, като ще остава за накрая копърчето. И дори с най-голямо удоволствие ще смеся всичко преди да го залея с тахана, с ръце, за да допринесем и за добрата енергия на самото ястие. Така, ако не ви се занимава да стискате лимона с ръка, може да използвате другото уредие на силата, сокоизтисквачката, ръчната, разбира се, защото другите така или иначе са доста по-бавни за използване. Но пък ако имате електрическа, ползвайте си нея. Това е въпрос на личен избор. И почти сме готови. Разбъркваме добре салатката. Така, с ръчичка. И се получава една наистина прекрасна витаминозна бомба, която особено за идните зимни дни, тъй като в момента се намираме в края на месец октомври, е наистина нещо много-много чудно за трапезата ни, независимо по кое време на деня решим да я употребим. Слагаме таханче. Да, чудесно. След което разбъркваме отново и нашата салата ще бъде готова за хапване. Ето така. Разбърквате добре, за да може таханчето да попие навсякъде в салатката. След което можете да я поднесете и да я се насладите с някои от любимите си хора. Салатката е повече от прекрасна. Убеден съм, че те харесате и вие. Така че, ако изобщо идеята за тази рецепта ви е харесала, използвайте бутончета по-долу и споделете с вашите приятели. Благодаря ви. До нови срещи.